Рекорден брой жертви на COVID-19 и рекордно висок процент на заразени в страната за денонощието. Има ли нови случаи в селище Качулка край Сливен? Къде от утре всички училища ще минат на дистанционно обучение в опит да се овладее заразата? За мерките срещу COVID-19 в световен мащаб. Как полски водолази обезвреждат най-голямата неексплодирала бомба от Втората световна война? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Рекордни стойности показва днес статистиката за разпространение на коронавирус в страната. Починали днес са 23 души. Процентът на заразени също достигна рекордни стойности. Най-много от последно установените отново са в София, Пловдив и Благоевград. Също се нареждат сред градовете с повече заразени за изминалите 24 часа. В селище Качулка край Сливен днес няма нови случаи. От направените 4320 PCR теста положителни резултати са дали 587 души. Това прави процентът на заразени сега толкова висок – 13,6 на 100. Още за разпространението на заразата в страната и мерките за овладяването и сега от Цанка Николова, която е на пряката ни линия. Здравей! Добър ден! Големият брой нови случаи е резултат от закъснение в отчитането на данните от 2 дни, според заместник министърът на здравеопазването доктор Бойко Пенков. По думите му, развитието на заразата е под контрол. Стряскащ обаче е фактът от броя на починалите от заразата. За последното денонощие битката за живот са загубили 23 души. Пациентите с потвърден COVID-19, настанени в болници, са 1221. От тях 65 са в интензивни отделения. Заместник министърът на здравеопазването беше категоричен, че макар не всички болници да лекуват пациенти с COVID-19, проблем в инфекциозните легла няма. В момента налични са 8400, а свободните са 7179, вижте още. В началото на пандемията случаите бяха малко, но мерките много по-строги. Днес е обратното. Но този живот не може да продължи вечно така затворени. Този локдаун, освен че ограничава правата на придвижване, ограничава правото на работа. И се готвиме, и сме готови и на по-лош сценарий, така че ако има взрив, да може да го поеме. Доктор Пенков беше категоричен, че има средства до края на годината, за да се покрият разходите за труда на всички хора, които имат пряк контакт с COVID-пациенти. Когато се изпращат тест за изследване към лаборатория, която има договор с касата, винаги това насочване с това направление се потвърждава от РЗИ. Тогава е гарантирано, че този тест ще бъде заплатен от НЗОК. Ако някой друг човек, който не е упоменат в рамковия договор, насочи, примерно аз или вие, човек да си направи тест, то това остава тогава за негова сметка. До края на годината има достатъчно средства в бюджета за всички дейности, които покрива Националната здравноосигурителна каса. Категоричен беше доктор Пенков. В денят започва. Заместник здравният министър заяви, че към момента в аптеките противогрипните ваксини са изчерпани. Очаква се обаче да бъдат доставени още на 2 транша. Единият ще бъде след няколко дни, а другият в началото на ноември. По програмата на Здравното министерство за хора над 65 години са осигурени 180 000 ваксини. Очаква се те да се възползват от тях след 15 октомври. Благодаря информация на Цанка Николова и още на тема COVID сега в дома за възрастни хора за коронавирус край Качулка, край Сливен. Няма нови случаи на заразени.
Установените вече са в сравнително добро състояние и остават в домашна изолация. Днес започва изследването на настанените в социалното заведение. На повече от 200 души ще бъде направен PCR-тест за коронавирус. Ще бъде извършена цялостна дезинфекция на социалния комплекс, както и по спирки и критични точки в селата Бяла, Градско и Новачево, откъдето са част от заразения персонал. Към момента в социалното заведение на работа са 2/3 от персонала, като само 2 медицински сестри и 1 фелчер се грижат за хората в дома. Спрени са отпуските, сгъстен е графика на дежурствата на служителите. Вече има подадени документи за хигиенисти след спешната обява за набиране на 3 сестри и 7 хигиенисти. За намиране на медицински персонал се водят разговори с съсловните организации. Предприемат се мерки за превенция на разпространението на заразата в социалните домове на територията на община Сливен. РЗИ тества работещите в Качулка и в Старческия дом всеки месец. При предишния тест, предния месец, 100% от работещите са отрицателни. Явно обаче това е дълъг период и за това вчера решихме да останат тестовете един месец, който РЗИ прави на работещите, но общината да прави допълнителни тестове за наша сметка всяка седмица. В бургаските училища и детски градини – безплатни бързи тестове за коронавирус. Решението е на областния кризисен щаб в Морския град. Целта е по-бързо да се установяват заразените сред децата при проявени симптоми. Медицинският персонал в едно от бургаските училища вече е обучен как да прави бързи тестове за коронавирус на учениците. Ако някой от учениците прояви симптом на коронавирус, то ще бъде тествано направо в медицинският кабинет. Бързият тест ще се провежда тук. Той е на база секрет от назофарингиалния тракт. Това е времето, което ние ще спечелим, за да се организираме, за да изолираме класа, за да ограничиме контактите на контактния клас. Тестовете ще се правят след разрешението на родителите, като е желателно и те да присъстват в медицинският кабинет на училището. Точна мярка ли е според вас това? Ами не знам как да реагирам. Може, че и удачна мярка, да. Всички медицински специалисти в училищата и детските градини в Бургас преминават през специално обучение, което да гарантира правилното провеждане и съхраняването на тестовете. Медицинските специалисти бяха вече обучени на първи етап от специалистите, които могат да извършват тази дейност. Това са 15 наши медицински фелшери, които работят в системата на училищното здравеопазване. Следващия етап ще бъдат обучени всички останали медицински сестри. Очаква се тестовете да пристигнат следващата седмица, след което ще започне разпределението им в детските заведения и училищата в Морския град. 10% увеличение на заплатите за 2021 година ще бъде заложен в бюджета за до година. Това обяви премиерът Бойко Борисов, придружен от финансовия министър Кирил Ананиев и синдикатите в близост до мястото, където се планира да бъде изграден 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй. Предвиждат се 1 милиард 800 милиона лева за ръст на пенсиите. Минималната пенсия ще бъде увеличена от 250 на 300 лева. Всеки иска повишение на доход. И това ние предвиждаме 10% повишение на доходите, така както през всичките години. 360 милиона за учителите, за да си завършим това, което сме обещали в 4-те години. Това е повишение на заплатите. Хората на първа линия увеличихме. Гледаме на писмо, за ми пратил, се увеличи броя на увеличението на заплатите с 30% на земеделските служби. Да. Сега. Силна буря в Смолян и региона тази сутрин. По пътищата има много паднали дървета и камъни. В Смолян ураганният вятър отнесе покривите на две къщи и имаше прекъсване в електрозахранването. Най-пострадал е домът на Росица Кънчева. Като дойдаме с мъжа ми, когато да видим, то всичко отишло. Всичко. И отдолу има в градината паднало неща. Късмет, просто късмет, да. Може колата както да ни смачка, както сме се качали. Какво можеш да направиш с природата? Не можеш с Господ да се бориш. Той го е дал, това ще да е. А
Актуална информация за обстановката след бурята от главен комисар Николай Николов, който е на пряката ни телефонна линия сега. Здравейте, комисар Николов. Здравейте, добър ден на всички. Къде е бурята предизвика най-големи щети и какви видяхме ситуацията в Смолен? Това ли е най-засегнатият регион? Като че ли да. Нека да започнем от там, че днес е деня на защита от бедствия, световен ден. За случайност, точно днес в Смолен се развихи тази буря. Получихме в цялата страна повече от 50 сигнала, най-вече за паднали дървета, наводнени мазета, двата покрива в Смолянско и едно свлачище, срутище по-скоро на камъни. Към момента обаче нямаме информация, няма сигнали за свлачищни процеси, които застрашават населени места или пък критичната инфраструктура. Продължаваме да следим с внимание обстановката, включително и нивата на по-големите реки. Към момента всичко е нормално, спокойно. Продължавате работа, бурята, Йо? Между другото, да, бурята между другото от Смолян премина през Златоград, оттам Кърджали, Хасково. Обстановката е приблизително като в Смолян, без повредени покриви, предимно паднали дървета. Добре, благодаря ви, главен комисар Николай Николов, за обстановката в страната след силната буря, а още за времето и дъждовете, които се очакват у нас по-късно в синоптичната прогноза. Сега към един тежък пътен инцидент, който отне живота на един човек тази сутрин на прохода на Републиката, сблъскали с сетир и микробус. Мирела Дончева е на мястото на инцидента. С подробностите, здравей! Здравейте, вече повече от 3 часа прохода на Републиката е затворен за движение. Инцидентът е станал около 9 часа тази сутрин, като по първоначална информация микробус, който се е движил в посока Велико Търново, се е ударил в тежкотоварен камион с румънска регистрация. За съжаление, на място е загинал водачът на микробуса. Огледите на място продължават и в този час, като тежкотоварните камиони изчакват на място, а леките автомобили се пренасочват през прохода Шипка. Заради това още в началото на прохода на Хаим Боаз се образуваха километрични опашки от чакащи камиони. Съдействие за регулиране на движението оказват и служителите на реда от областната дирекция в Стара Загора. От тази сутрин на територията на цялата област Велико Търново вали интензивен дъжд, заради което пътната настилка на много места, освен мокра, е и хлъзгава. Затова от пътна полиция апелират водачите да се движат с скорост, съобразена с метеорологичните условия. Благодаря ти, Мирела Дончева, с информация за инцидента прохода на Републиката. И към другите акценти сега. Окръжният съд в Ямбол остави за постоянно в ареста шофьора на украинския тир, участвал в катастрофата край Лесово. При инцидента загинаха 3 души, а 16 бяха ранени. Прокуратурата иска най-тежката мярка – задържане под стража. Първоначалните данни сочат, че тежкотоварният камион е бил паркиран на пътното платно без причина и идващият микробус се е врязал в него. Според закона за движение по пътищата, паркирането на пътното платно е абсолютно забранено. Според съда има опасност 51-годишния молдовец да се укрие или да напусне страната. Затова остава в арест. Видео, на което се вижда как младеж блъска в гръб възрастен мъж в центъра на Видин, предизвика възмущение и коментари в социалните мрежи. От областната дирекция на полицията във Видин съобщиха, че са се самосезирали по случая заради непровокираната агресия от страна на младежа. Установен е извършителят, който е 16 годишен. Той е отведен в полицията. За случая е уведомена и прокуратурата. Туризъм в условията на пандемия. Българските туроператори искат спешна помощ от държавата, за да продължат да работят. Те настояват да знаят какво предстои през следващите месеци за туроператорите и по какъв начин държавата може да окаже помощ. Повече информация сега от Карина Караниотова. Добър ден!
Здравейте! Според туроператорите, в сравнение с другите европейски страни, България не е направила почти нищо за подкрепа на туристическия бранш. По думите им, това е най-пострадалият икономически сектор. Затова те искат спешна грантова програма, разработена в подкрепа на тяхната ликвидност. Вече са проведени срещи с Българската банка за развитие, предстоят и срещи с Министерството на финансите и Министерството на икономиката. Те също искат и достъп до европейски средства за подпомагане на сектора, както и програма за целево кредитиране на туроператорите, както и продължаване на програмата за субсидиране на чартъри с по 35 евро на място и през 2021 година, както и премахването на изискването за максимален брой седалки по тази програма. Като обобщение, необходимите средства за подпомагане на бранша трябва да достигнат 155 милиона. Председателите на туристическите организации казаха, че Европа е като дискотека и постоянно се отварят и затварят заведенията. И затова клиентите се притесняват да планират своите екскурзии, защото за планиране на една екскурзия трябват поне 1-2 месеца. И това е проблем. Затова и хората от бранша настояват държавата и регионалните здравни инспекции да планират по-добре действията си, свързани с коронавируса, за да не се стигне до фалити на туроператори. Вижте и още подробности. Вируса съвсем не се интересува нито от туризъм, нито от протести. Той се кара, си движи по някаква собствена логика. Ние преживяхме еболата в Западна Африка, преживяхме терористични атаки и така нататък. Просто вие трябва да ни убедите, че този вирус е точно толкова смъртоносен и от заплаха за туризма и пътуваните от страна в страна. Защото точно това нещо липсва. И към новините от Чехия сега, където отбелязват рязък скок на смъртните случаи. За да бъде овладяна заразата, властите налагат строги мерки. Към ограничения се връщат и други европейски държави. Училищата в Чехия минават на дистанционно обучение от утре. За сега детските градини остават отворени. Затварят всички ресторанти и барове. Забранява се събирането на повече от 6 души. Забранява се и употребата на алкохол на обществени места. Мерките са в сила до 1 ноември включително, но могат да бъдат удължени. Наясно сме, че имаме право на един опит. Един опит и той трябва да е успешен, за да се справим този път добре с епидемията. Страната върна извънредното положение на 5 октомври. Тогава затвориха театрите, кината, спортните и фитнес залите. До началото на септември заразените от COVID-19 в Чехия бяха около 25 000. Но след рязък скок на новите случаи, броим вече около 120 000. Смъртните случаи надхвърлят 1000. Великобритания минава на тристепена скала, която ще определя риска от разпространение на заразата. Ограничителните мерки ще се налагат в зависимост от нивото на опасност. Френският премиер призова за ограничаване на събиранията, но призна, че това е процес, който не може да бъде контролиран. Ръст на заразата регистрират и в Азия. За първи път от 2 месеца Китай съобщава за местни случаи на зараза. До сега новозаразаните пациенти идваха от чужбина. Заради 6 нови случаи в неделя в североизточния град Циндао започна тестване на 9-милионното население. Тестването ще завърши в петък. Доналд Тръмп официално възобнови предизборната си кампания. Президентът избра щата Флорида за първия си митинг след лечението си от COVID-19. Привърженици на президента посрещнаха самолета му в Санфорд. Изпълнен съм със сили, каза Тръмп, който смени постоянното си местожителство от Нью-Йорк в Палм-Бич, Флорида. Това е един от важните щати за гласовете за Белия дом. Тръмп продължава да изостава от кандидата на демократите Джо Байден. Той заяви, че според лекарите има имунитет и че би целунал всеки. Привържениците му стояха един до друг без дистанция. Президентът хвърли няколко маски в публиката. Той увери събралите се, че скоро ще има и ваксини и че предстоят най-важните избори в историята на Съединените щати. Здравейте всички! Здравей, Орландо! Здравей, Санфорд! Страхотно е да съм с вас! Страхотно е да се върна обратно! Колко много хора! Знаете ли, нашият съперник, спящият Джо, проведе митинг днес и на практика никой не се появи. Не знам какво става спящи Джо, но е страхотно да се върна у дома в щата Флорида за официалното ми завръщане в кампанията.
Гердан предупреждава за нарушаване на социалната дистанция. Изобретението вече беше изпробвано на маратона в Лондон в началото на месеца. 100 участника, както и 500 души от организаторите, носиха такива уреди. При неспазване на двуметрова дистанция, герданът започва да свети в червен. И отново към новините от нашата страна. В Благоевград протестиращи блокираха сградата на полицията тази сутрин. За около 20 минути те останаха на пешеходната пътека, окачени с вериги и спряха движението. В час пик много автомобили се наложи да изчакат, докато протестиращите освободят пътното платно. Тази сутрин изненадващо част от редовно протестиращата група в Благоевград решиха да изразят недоволството си, провокирани от актовете, които бяха връчени заради хвърлянето на яйца по офиса на ГЕРБ. Протестиращите решиха да се завържат с вериги, за да покажат, че се чувстват като роби в робска държава. Заявиха още, че нищо няма да ги спре и протестите ще продължат, докато правителството и главния прокурор не подадат оставка. Мащабна среднощна акция за бракониери в Бургас. След близо 6-часово разследване, инспектори от Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури в Бургас установиха около 4 км незаконни мрежи в язовир Мандра, както и стотици килограми риба. Акцията на инспекторите в територията на язовир Мандра е започнала късно с нощи. Цяла нощ 7 служители от Агенцията по рибарство и аквакултури са били по следите на бракониери. Открили са близо 4 км мрежи с улов. Намерената риба е около 250 кг. Дарена е на социалния патронаж в Камено. Мрежите са иззети. Рибата е сребриста каракуда и платика. Бракониерите ги крият, не се виждат над водата. Ние извършихме трални дейности и ги изварихме абсолютно всички мрежи, които намерихме във водата. Според любители рибари, незаконното пускане на мрежи в язовир Мандра зачестяват. Пускат ги вечерта към 1-2 може би, и докато рибарите се додат сутринта раничко и те са изчезнали. Но някои хора да, виждат ги, но ги е страх да се оплачат на органите на реда. Все още извършителите се издирват. От Агенцията по рибарство и аквакултури заявиха, че засилват контрола във всички водоеми, както и в морето. Затварянето на биоцентралата в село Труд е незаконно, обяви собственикът на инсталацията. Днес той трябва да представи план за спирането на обекта. Според собственика на биоцентралата Яков Джаров, през годините там са правени много проверки от различни институции. Безброй проверки. И не е предприето нищо, защото няма никакви законови нарушения. Последната година има 11 проверки, в които има констатирано наличие на неприятни миризми извън границите на площадката и в село Труд. Имало неприятни миризми. Няма доказан законово, че ние имаме неприятни миризми. Твърда, че ние сме спряни незаконно, под натиск. Тъй като господин каза, че това е незаконно, аз ще кажа на съвсем обикновен език. Няма нито един биофилтър. При направена независима експертна проверка обаче е установено, че е променена технологията на работа в биоцентралата и в нея се преработват не само растителни, а и животински отпадъци. Много странно в деня на Държавната приемателна комисия, когато се подписва акт образец 16, са добавени и животински продукти. Нямам против, нека работят, но по технология, която е за двата вида суровини. Жителите на село Труд не крият своите очаквания за бъдещето на централата. Че евентуалното отваряне на този обект ще настъпи при пълна прозрачност, при законосъобразен ред и правила и при спазени абсолютно всички процедури за това. Ако проблемите с миризмите продължат, хората отново ще настояват биоцентралата да бъде затворена. Полски водолази провеждат мащабна операция по обезвреждане на най-голямата неексплодирала бомба от Втората световна война. Бомбата, известна като голямото момче, тежи 5400 кг и е била от арсенала на британските военновъздушни сили. Тя била открита във водите на канала, който свързва Балтийско море с река Одер. Мишена на бомбата бил германски военен кораб. Обезвреждането трябва да завърши в петък. Заради операцията над 750 души бяха евакуирани от домовете им.
Отново поглед към времето у нас, което предизвика сериозни щети в някои части на страната днес. Още за силния вятър и проливните дъждове, обещано сега от Владимир Ковачев. Здравей, Влади! Здравейте! Обещанието си обещание. Оправдаха се очакванията за проливни валежи. До 9 часа тази сутрин най-голямо количество измерено в Кърджали, 19 литра на квадратен метър. 17 литра паднаха в Кюстендил. В София до момента количеството е 8 литра на квадратен метър. В близките часове у нас ще се задържи дъждовно и много ветровито. Предупреждение от първа степен, код жълто за силни пориви на вятър е в сила в цялата страна. Само преди секунда го видяхме на екрана. По-значителни валежи се очакват в югозападните райони, където е обявена втора степен, код оранжево, за очаквани количества до около 50 литра на квадратен метър. Но ще вали и в Източна България. Подробностите след малко в прогнозата. Благодаря ти, Влади. Ще ги очакваме. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на Българската национална телевизия, в мобилното ни приложение и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. От екипа ни, приятен и хубав ден. Довиждане!